Нещо не си сменил без искаш. И да с две. Sound muted. Ти спид гир имаш това брутално. Ева. Хората лата като немат някакъв спид бъв. Монка пък няма. Неговия не е перма, Има перманент. Ми, Рога, Хантера. Абе, чепи ти, колко е тъмлево с това нещо? 7-3-4. Ще отгледам фул митик. Худе, момчета, айде, пада. Фикус. 20% не взе. Колко процента? 22 беше. На гърменето. Имповете свършват ли някога въобще? На 20%. Точно свърши. Свършиха. Бяха последните. Не, аз предлагам, като изчезнат адовете, да застанем боса пак да си е на скула, ето къде съм аз, синята марка да е в средата на големия кръг, а тия където са на жълта да са зад нас, където в момента е бос. За да не е чисто от всяка. Ако не си фейлнат бляк холовете, няма да има нужда въобще да се движиш. Да, ако няма проблеми, си оставаме тук. Да. Не, ако има проблем, правим така, една колона под стълбите посока към боса. Позициите се запазват без на жълта марка и всеки се изнася към средата. Нещо от сорта. Да. По 20% всички бос. Само групата отвън, където е с чейнов. 5, 4, 3, 2, 1. Three, two, 4, 3, 2, 1. Four, three, two, one. Three, two, one. Three, two, one. Four, three, two, one. Beware. Черната богатко. 3, 2, 1. Three, two, 4, 1, 3, 2, 1. Стаквайте, рейнджът. Това зелено. Аз ще го изчиста. Beware. Бърблехо. 3, 2, 1. Това ще Four, На синия мак three, рейнджът. 2, 1. Аз ще го изчистя това. 2, 1. Мръднете точно се не гръмна. тогава оттам. От Аз ще го долната изчистя. страна, ако го удари, няма да ви удари вас. Чакай се. Войдове. Стаквайте за войдовете.
Ма там някой оставя на жълто-зелено. 4, 3, 2, Го изчисти ли? beware. Трети Black Hole. Бяга го тук. 3, 2, Давай бе, чисти. 1. Абе, как два зелени Ще един се умре. друго? Дигайте го. Да чисти ли другото? Мога да изчисти това зелено. Чисти ако може. Beware. 4, 3, 2, Black Hole. 1. Той ще го изчисти сега той. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Идеално. Аре, групата на жълто да си отиде на жълто да е. Това да обикалят около нас. 3, 2, Вие си отидете на жълто, аз се махна. 2, Като седите като дръвчета, как да го движим? beware. Графо. Black Черно Hole. да... Black Hole, да. Рейнджовете в меле. Синьо е чисто. Ай, връщате се. 3, 2, Те не ги чупете толкова One. рязко. Пускайте си кола на тия работа. Без кола умирате. 4, 3, 2, 1. 3, 2, Аре, Фокс. Един да отиде да го замести. beware. Аз нямам талант. Тести Black Hole. Чейнове след 3. 1. На Милко. Няма да има чейна. 3, 4, 3, 2, Рейнджовете на синьо. Пожил. Последни импове. Импове. 3, 2, 1. Касна. Кога е тази дупка? Аз нямам. Beware. И аз нямам. Имам след 3 секунди, зор. След 3 да сокни, айде. И чакайте. Чейнове Влизам. след 3. Давай. Умрях. Мога, няма. В рейндж, всички рейндж вътре. Не ги късете. 2, Всички вътре. Излизайте. Ги късайте, ще умра. 3, 2, 1. Ала, ма... Ще чакам Black Hole. Beware. Аз ще го взема. 2 секунди. Не, аз ще го взема. 2. Взим го всеки мен. Чейнове Умрях. след 2. Да, защото имаш дебъф. Аура мастери. Топа няма. 3, 2, Нюк! 1. Тихо е. Ползвайте цели. Дай! Балони! 3, Дайте! Умирал. Аре, геле, екзекуция, бе, брат. beware. Айде бе, балона. Екзекуция. Кой боб на гелето е, човек? Вара, дай, покажи му. Майко 300 карта. Аз го бопна. Окей. Чейнове, не виждам. Умирал. Браво! Браво! Не, никой важен не умря. Бах ти работата. Пускам Аз го направих това и аз Нищо не спускаш, бе. Никой важен не умре. Чакай да пусна епага. Мислих, че ще умреш, бе, Геле. Дай масред. Това беше на паника, разбираш. Аз сталтнах накрая, ама не беше достатъчно. Това прилича на първия ни кил в Хаймал, на то бътчера. Чак се развълнувах. Няма нищо. Бойтайте, брат. Имам 5 биса тук и няма нищо. Аз имам 3 биса и 3 са така. Развълнувах се. Паринки, много як за хъбля. Никой Не само обаче. Майко, нямам бонус рол, майко. Жалък. Дайте един дрес. Знаеш, че съм забрал да си ги взема. Ти бе бързо имаш време. Да, точно Ма излезе веднага. не мога с умон. Мен ми даде став от монетка. Реснете ма. Точно му излезе. Абе, релизни, бе, какво те ресна, бе? Добре.